фолклорна усмивка. Здравейте, скъпи приятели! Започва предаването «Фолклорна усмивка». Аз съм Стоян Петков и в днешното издание на предаването ви срещаме с младата фолклорна изпълнителка от каталогът на музикална компания Diapason Records Радостина Николова. Причината и поводът, заради която ви срещаме днес с нея, е тази годишното й участие на 30-тият юбилей на Международния фолклорен фестивал Пирин Фолк Сандански 2022, както и издаването на нейният първи самостоятелен албум с едноименното заглавие на любимата на българската публика, песен от нейният репертуар «Идва и Либе». Разбира се, и нов видеоклип, който ще се появи съвсем скоро в ефирът на Fan Folk TV. Много дълго време го подготвях този албум. Като цяло малко така задържах емоциите в себе си, но след това наистина много плаках. Затова са хора, които са адски талантливи и направиха едни, ако мога да ги нарека, бижута в този албум. Подготовката наистина траеше доста дълго време, тъй като някои от песните, които са в албума. Дълъг процес на работа беше «Ей, хоро». Какво още обаче ще ни разкаже Радостина Николова, гледайте следващите минути. Фолклорна усмивка. Песните, които представих тази година на фестивала Пирин Фолк Сандански 2022 година, бяха наистина много разнообразни. Като в категория изпълнителско изкуство представих песента «Не прибирай, мила мамо, стройници» по аранжимент на Валери Димчев. Не прибирай, мила мамо, стройници. Не прибирай, мила мамо, стройници. Наистина една трогателна песен, която изпях с душа и сърце, и може би тази емоция предадох на хората по един или друг начин и наистина я харесаха. А другата песен в категория авторска песен беше «Не питай, мамо» по музика и аранжимент на Сашко Митковски, текст Диан Георгиев, за което съм страшно благодарна, че сътворихме заедно този невероятен проект. И дай Боже за напред да продължаваме да работим с този екип, защото песента наистина хората я харесаха и се надявам да продължават да я слушат и да и се радват. Мила моя мамо, ти не питай. Наградата на Fan Folk TV получава Радостина Николова. Като цяло малко така задържах емоциите в себе си, но след това наистина много плаках, защото това е голямо признание и както каза Бойка, която връчи наградата, че това е една тежка значка, която всеки изпълнител носи и който я е спечелил, затова съм много щастлива, че точно на мен беше присъдена тази награда. Много дълго време го подготвях този албум. Като цяло за мен това е една сбъдната мечта. Може би всеки изпълнител го казва това нещо, но за мен наистина е така. От 6 годишна се занимавам с музика и пътя, който извървях до този момент, е наистина много дълъг и труден. И се радвам, че стигнах до тук. Този албум нямаше да бъде факт без подкрепата и доверието, което ми гласува господин Ненчо Късъмов. И наистина искам да му благодаря за всичко, което прави за мен и за това, че работим заедно от известно време и се надявам да имаме дълго сътрудничество. Албумът е «Идва и Либе» и дори в момента съм облечена с тоалета, с който представих песента през 2021 година. Съдържа 15 песни, от които 5 песни са авторски, 5 песни са шопски, тъй като аз съм шопска певица, и 5 македонски, които така са, не са толкова популярни, много трудно ги открих през баби, които са ми ги пяли, за да може да ги усъвършенствам по начин, който чувствам аз самата. С много добри композитори, текстописци, много с хората, които трябва да благодаря, че това нещо е благодарение на тях създадено. Светослав Лобушки, Валери Димчев, Иван Йосифов, Валентин Янков, това са хора, които са
адски талантливи и направиха едни, ако мога да ги нарека, бижута в този албум. Текстописците Христина Димова, Дешка Петрова, Диан Георгиев, невероятни хора, с тях работата върви много леко и когато имам някаква идея или някаква насока, те ме слушат и ми дават така идеи да я доусъвършенствам и наистина работата заедно върви леко и бих казала, че се получават, не че си ги хваля са мои неща, но наистина страхотни песни, които хората оценяват и като пътувам някъде, като съм по участие, дори вече започват да ги научават и да ги пеят, което наистина много ме радва и ми топли душата и сърцето и се надявам така да продължава. Подготовката по албума наистина трае доста дълго време за всеки изпълнител. За мен също мога да кажа, тъй като някои от песните, които са включени в него, ги изпълнявам още от много мъничка. Създадени са с моят пръв преподавател Гуна Иванова и във времето звучаха с така по-детски нешлифован глас, затова трябваше да ги презапиша отново, за да може да им вдъхна живот в сегашно време, ако мога така да се изразя. Като цяло авторските песни също доста така дълъг процес на работа, който в крайна сметка година-две горе-долу, за да видим това нещо в сегашният му вид. Наистина съм много благодарна на всички замесени и всички хора, които отделиха от времето си, от труда си, от усилията си, за да ми помогнат и да направим това бижу. Кажи ми още на стора, мене да ме нежно прегърнеш, радостта сърце ми да върнеш. Първата, тя е и първа в албума, идва и Либе, тъй като това е моята песен, която с която хората може би ме забелязаха и им влезе в сърцата, но следващата, която задължително трябва да чуят, може би защото в момента ми е много така дълбоко влезнала в душата, това е Не питай мамо, която е за любовта отново. Като цяло, голяма част от песните в албума са на тематика любов, дали между момъка и момата, дали между майчината, обичта за родината. Много са темите, които обхваща. Обич към фолклора, наистина. С това нещо искам да изразя с моят първи албум. Да обичат фолклора с цялото си сърце и душа, да го разпространяват, да го съхраняват, и тези, които се занимават с него, да създават песни, които да останат във времето, да са емблематични и завинаги да пребъдат цялото това нещо. Ей, хоро, хоро, игриво, колко влюбени събираш, колко моми ников нежни, колко момкови надежди, степ хоро сега изгрява. Ей, хоро, хоро, игриво, живота продължава. Дълъг процес на работа беше Ей хоро. Песента е дело на Светослав Обушки, музика и аранжимент отново, текст Христина Димова. Много игрива, много закачлива, много празнична песен, ако мога така да я нарека. Песен отново за младите, как се събират на хорото. Като цяло снимките протекоха много леко, много приятно. Заснехме на две локации, в Банско и в Девин, на много красиви места, защото България наистина има една невероятна природа, която трябва всички да я ценим. Разбира се, в клипа взеха участие Асти Денс, за което много благодаря. Невероятна хореография, невероятни са. Просто мога да кажа, че това и на мен ми е една от най-любимите песни и сега като си гледам клипа, като слушам песента, си казвам ми да, това е моята песен и сигурно се надявам и хората, като я слушат, като я гледат да си кажат същото нещо. Дълга подготовка, дълъг процес, но пък си струваше и се радвам, че вече е факт и драгите зрители може да го видят в ефира на FemFolk TV. Ей, хоро, хоро, игриво, колко влюбени събираш, колко моми ников
ников нежи, колко момкови надежди, с теб живота продължава. Много са хората, на които искам да благодаря. Като цяло, това са на първо място моите родители, защото във времето са вложили много да стигна до тук, да се занимавам с музика. Те са ме потикнали да тръгна по този път. Разбира се, моята баба, която е била народна певица и аз съм закърмена с фолклора благодарение на нея. Мои приятели, не на последно място, моите музикални продуценти, както и целият екип на FanFolk TV, които винаги сте толкова лъчезарни и винаги помагате и сте до мен за всяко нещо. Може би ще пропусна много хора, но това сте едни от най-важните хора в моя живот. Благодаря! След идва и Либе, живи и здрави, вече нови проекти, които са наченки на втория албум, но това ще бъде във времето, нови клипове, много нови интересни неща, които бих ти издала, но може би в следващо предаване. Имам много, много идеи в главата, които силно се надявам скоро време да мога да ги реализирам с прекрасните екипи, с които работя, така че наистина изненади, ако мога така да кажа. Хората много прекрасно реагират, когато съм на сцена, когато пея и популярни песни, и мои песни, но най-много в сърцето им е Магичната българка, защото това е една патриотична песен, която всеки един българин, като я чуе, няма как да не се трогне. Ей, хоро и Идва и Либе. Това са трите песни, на които съм забелязала, че танцуват, радват се, пеят и просто няма как да скрият емоциите в себе си. И това наистина много, много ме радва, защото когато видиш хората отсреща усмихнати, да се забавляват, да пеят, това е добре свършена работа на изпълнението, който е на сцената. Би ли се определила като магична българка? Магична българка? Би могло. Самата песен е много патриотична. В нея се пее как българката слави България със своя глас. Така че да, наистина. И силно се надявам и аз да прославя България с гласа си. Мари Радо! Пожеланието ми към всички зрители на FanFolk TV да бъдат на първо място живи и здрави, да не спират да слушат тази прекрасна музика, това наше богатство, българския фолклор. И ако все още не са си закупили моя самостоятелен първи албум, може да го направят в BG Music Shop. Очаквам много така от вас коментари при наши срещи, така че наистина много ви обичам. Бъдете живи и здрави и до нови срещи! Ей, коро, коро, игриво, колко влюбени събираш, колко моми ников нежи, колко момкови надежди, с теб живота продължава. Фолклорна усмивка. За всички пропуснали това предаване, може да го гледате отново. Как да стане това, като се абонирате за нашия официален YouTube канал FanFolk TV с големи букви на латиница. Следвайте вашите любими фолклорни изпълнители в нашия Instagram профил FanFolk TV с лято с малки букви на латиница и всички новости в нашия ефир в нашия официален Facebook профил FanFolk TV с големи букви на латиница. За предстоящите участия на нашите фолклорни изпълнители и събитията, които отразяваме в нашия ефир на www.fanfolktv.bg. Фолклорна усмивка.